Доцент Петкова, какво трябва да знаят хората за глаукомата, хората, които са не специалисти? Това е едно заболяване, което води до промени в диска на зрителния нерв и в зрителното поле, които с времето се увеличават и се стига до слепота. В миналото тя се свързваше изключително с повишено очно налягане. Днес се знае, че около 2/3 от болните, това е основна причина, но високото налягане е само рисков фактор, не и основната причина. При 1/3 от болните глаукома възниква и промени подобни на глаукома поради съдови фактори и заболявания, които водят до същите промени, подобни на глаукома, без да е високо налягането, така наречената глаукома с ниско налягане. В зависимост от формата на глаукома, оплакванията са различни, протично-клиничната картина е различна. При така наречената откритоъгълна глаукома няма болки, няма зачервяване, но вътрешното налягане постепенно се повишава и води до тези промени в диска на зрителния нерв и зрителното поле. Всъщност, какви са основните симптоми? Постепенно се появяват отпадания в зрителното поле. Болният чувства очен дискомфорт, понякога субективната симптоматика основно се свежда до намаление на зрението. Другият тип глаукома е закритоъгълна глаукома, която протича обаче с определена симптоматика, с пристъпи от болки, зачервяване, замъгление на зрението, виждане на цветни кръгове около лампата. Какво е лечението при това заболяване? Лечението при това заболяване днес, в днешно време, имаме много медикаменти, действащи по различен начин, които могат самостоятелно или комбинирано да се употребяват във вид на капки, някои от тях един път дневно, други два или три пъти дневно, самостоятелно или в комбинация, както казах. Но когато се достигне до компенсиране на лягането не с един, а с два и особено с три или повече медикамента, вече може да помислим и за друга алтернативна терапия, която е всъщност лазер лечение и в крайна сметка оперативно лечение на глаукомата. В крайна сметка нашата цел е най-вече до такава степен да забавиме хода на развитие, че до края на живота си пациента да има едно добро зрение и добро качество на живот. Ние страхотно се бориме в последно време за реимбурсация, пълна реимбурсация на лекарствата, които се употребяват за глаукома. Може ли пациента сам да следи вътреочното си налягане? Разбира се, по света има вече създадени такива методи и такъв начин на контролиране на глаукомно болния. Нарича се телемедицина, теледиагностика. Пациента притежава вкъщи приспособления за самоизмерване на очното налягане, дори на зрителното поле. За сега обаче такъв начин на контрол е разпространен предимно при страни, като например в Австралия, където пациента е силно отдалечен от лекаря. След като се проследи очното налягане, при домашни условия много успешно може да бъде проследено вътрешното налягане през деня в определени часове, т.е. да се правят денонощни криви, дори през нощта да се мери налягането. При домашни условия това много по-лесно става. А в света се работи върху създаването на микросенсори, поставяне на едни приспособления, вид на контактни лещи, а дори и вътреочно в окото, които могат в продължение на определен период от време да измерват непрекъснато налягане, да контролират налягането. Дори могат чрез звукови сигнали да подсещат пациента. Има и такива приспособления за поставяне на капки. Не само, че улесняват пациента при накапване на капките, но и му съобщават чрез звуков сигнал в часа, му сигнализира, че е дошло време за капките и може да се контролира лечението при пациента.
Какво трябва да се направи по отношение на профилактиката? Понеже не може да обхванеме цялото население, ние трябва да обхванеме рисковите групи, т.е. хора над 40 години в сочен дискомфорт, хора с фамилна обремененост от глаукома, хора, които притежават рискови фактори, например, с наличие на други заболявания, съдови заболявания, диабет, миопия до известна степен, висока степен на късогледство.